Здравейте, аз съм Елица Стойчева, вие гледате Cold Fashion. Днес с моя нов пернат приятел Джаро ще ви представим най-новата боя на Monty Bello. Разбира се, лансирана за България от Selena S. Продължавайте да гледате, ще бъде много цветно. Събитие в хотел Милениум. Имам удоволствието наистина да присъстваме на промоцията на новата боя на Monty Bello Eclat, която Selena S лансират. Разкажете нещо интересно за нея. Ами всъщност това е поредната иновация от Monty Bello. Всъщност това е и боя за коса, и терапия за коса, като всъщност това не е боя за коса, която сменя цвят. По-скоро е за обливка, за първата боя в света на киселинна основа, т.е. затваря косама. И всъщност за това тя може да се използва и без цвят, само като терапия за блясък. Звучи много интересно и много щадящо към косата. А нека да кажем все пак за нашите зрители през този сезон на какви прически да заложат. Ами, модерни са прически с по-голям обем, топлите цветове са модерни също, естествените визии, като цяло това е актуално. И винаги с по-голяма грижа за косата. Абсолютно, винаги с по-естествени, това е отново веган продукт, цяло изчистен, с грижа към планетата, към човека, така че колкото по-чисти продукти използваме, толкова по-добре и косата ни ще бъде по-здрава. А тя, когато е здрава, всъщност може да е... Здравата коса никога не излиза от мода. И винаги ни придава увереност. Абсолютно сте права. Благодаря ви. Оставам ви да се насладите на гостите и на събитието. И успех на новия продукт. Благодаря. Благодаря. Винаги, когато става въпрос за бои за коси, аз обичам да се допитвам до професионалистите, за да не стават грешки. Нали така? Monty Bello имат нов продукт, Eclat, боя, за която слушаме много. Разбрах, че е веган продукт, но пълната информация очаквам от теб. Да, благодаря. Ами, светът се променя и боята за коса се променя също. Днеска презентираме най-новото поколение оцветяващи продукти на Monty Bello, а това именно е Eclat. А това е 100% веган продукт, изчистен от химикали, 90% натурални съставки, изключително лесен за работа, но най-важното, което Monty Bello наблягат в този продукт, че той е 100% биоразградим. Много е важно да започнем да възпитаваме всички около нас, себе си, в това какво оставяме след нас. За тях е изключително важно продукта, който измиваме и отива в канализацията и ние не го виждаме повече, той да бъде биоразградим и да не замърсява природа. Наистина, особено последната година ни показа колко сме лоши към природата и трябва да станем доста по-така добри и съвестни към нея. Успявате ли с този продукт да поддържате цветове на клиентки, които са по-крайни, да кажем, боядисвания? Тази боя е направена, тази система за оцветяване всъщност, е направена да бъде изключително широкоспектърна. Тоест да задоволява нуждите на 20 годишните до нуждите на по-зрелите хора. Така че абсолютно всеки един може да се възползва от услугата на тази боя, да работи с нея и да използва в своя бизнес. Да бъде успешен и да бъде зелен. Да бъде чист, да бъде зелен. Зелен и здрав ми звучи страхотно. Ще завърша с един въпрос, който вие фризьорите обикновено много не обичате. Но аз все пак да попитам, кой е най-актуалният цвят сега? С настъпването на зимата отново се акцентира на медното, отново се акцентира на леко топлите, които да ни донасят повече така жизненост, повече слънчеви емоции. Лятото да не го пускаме да си тръгне, а тъжната зима и сивотата отвън да бъде по-различна. Така че повече цвят, повече топлина в косите, това е по-добрия вариант. Много благодаря. Пожелавам една много успешна нова година, бих казала, защото сме към края на тази. И разбира се, още много нови и верни клиенти. Дано. Благодаря.
приятно да те виждаме по събития. За съжаление, те са все по-рядко в момента, но ето, че сме тук. Знам, че от години харесваш продуктите на Селена Ес. Виждам и върху теб по една диадема на Балман. Разкажи ми, как се грижиш за косата си и как ти помагат техните коафьори? Истината е, че Селена Ес имат много богата гама от продукти. Аз ги имам почти всичките, на почти всички марки. И тайната, да знаете, за хубавата коса е смяната на продуктите. Косата свиква с един шампуан, с една маска. Затова е хубаво да набележите няколко марки, които са с доказан произход. Селена Ес, всичките продукти им са невероятни. На Балман, на Монтибел. Така че препоръчвам ви наистина. Аз нямам, никога не съм имала екстеншн и удължители. Просто косата в годините си я поддържа наистина с качествена грижа за коса. Изглежда много добре, здрава и поддържана. Тази вечер те ни представиха една много специална веган боя. Ти какво мислиш за веган продуктите и вече вкарали ги в ежедневната си рутина? Аз съм години наред веган обърната, продължавам да ям месо, но все по-рядко. Истината е, че имаше нужда на пазара точно такъв продукт. Това е нещо революционно, нямам търпение да го използвам и да споделя в Instagram профила ми как е станал цвета на косата, защото все пак е 99% веган, нали? Чухме, че дори съставките са различни, не е като традиционната боя, така че ще ви споделя скоро. Убедени сме и ние от това, което чухме, че ще бъде много щадяща. Пожелаваме ти на теб доста хубави зимни месеци, очакваме и от теб нови неща. Ами, подготвила съм нещо, така че следете инстаграма ми, мисля, че ще бъде интересно. Успех. Добре, след инстаграм очакваме първо по Code Fashion. Благодаря ти много, да, хубава вечер. Благодаря на вас. Здравейте, аз съм Бояна, а вие гледате Code Fashion TV. На представянето на новата боя от Монтибело Еклад виждам все по-красиви млади дами. Бояна също е гост. Новата боя е един много интересен веган продукт. Ти интересуваш ли се от тази тематика и въобще целият свят мисля, че лудна по тези продукти? Абсолютно, да, някак си тук в България по-късно идват нещата, но смятам, че все повече хора се ориентират към такъв тип продукти, било то козметика или хранене. Аз, примерно, произвеждам веган бомбони, които са без добавена захар, без глутен и съответно смятам, че това е една страхотна алтернатива наистина като за добър заместител за сладкото, грижики се за талията и общо взето да се грижим за земята дори, ако ще, защото в крайна сметка нали, всичко, което е свързано с животински продукти, освен че не носи нищо полезно на организма, не носи нищо добро и на самите животни. Разкажи ни малко на какви вкусове си се спряла при бомбоните? Да, при бомбоните те са 4 вкуса, като всеки един от вкусовете е абсолютно индивидуален. Единият е с кокос и кашу, втория е българска роза българска роза и баденово масло. При него той е малко по-специфичен. Често хората така бягат от това, смятат, че е този натрапчивия аромат на българска роза по някакъв начин, но не, ние сме сложили наистина много малка съставка и доста добре се приемат бомбонките. И имаме шамфа с тъки слънчогледов тахан и протеинов трюфел с солен карамел, в който сме добавили и веган протеин за спортистите и за хората, които се стараят нали, да приемат по-голямо количество протеин. А сега разработваме и два нови продукта, които също са много интересни. Те определено ще успяват да заместят едно хранене на човек, било то закуска, обяд, вечеря. Също така бомбонките са насочени и към деца и бремени жени. Дори си препоръчителни, тъй като са много богати на антиоксиданти, витамини, минерали. Общо взето наистина сме направили един натурален продукт. Смятам, че доста липсват такъв тип продукти на пазара, които са качествени наистина. Толкова сладко ги презентираш, че веднага ми се доядоха и много бих се радвала новите продукти да ги представиш първо по Code Fashion. Да, ще се радвам. Благодаря много. А сега ще ги опитаме всички заедно. Абсолютно, но преди да те пусна да се насладиш на специалното парти, не мога да не забележи колко добре е поддържан цвета на косата. Ти все пак сме на събитие за посветено на косата. Какво правиш, за да изглеждаш толкова добре? Истината е, че се доверявам изцяло на моя фризьор и абсолютно нямам представа какво ми прави точно, но старая се. Полагам и малко домашни грижи, имам си такава терапия, която съответно нали, той ми е препоръчал. Доколкото знам терапията, на която сме сега, нали, която ще те първо ще представят, не става за домашна грижа, но пък в салоните бихме могли да се възползваме от нея и все пак е веган, така че задължително ще я пробвам. Много ти благодаря, пожелавам ти да се насладиш днес на събитието и до скорошни срещи. Много благодаря и аз.
поздравим на събитието днес. Как си? Здравей, удоволствието е взаимно. Благодаря, аз се чувствам много добре тук сред тази разкошна козметика. Селена е внасят едни от най-хубавите марки и винаги имат много качествени продукти. Затова с нетърпение очаквам техните събития, за да се запозная с новите тенденции и съответно кое е най-добро за грижата на косата ни. Мога да кажа, че добре поддържаната руса коса е твоя запазена марка. Предполагам, че ти отделя доста време, сега вече с малкото детенце, но как продължаваш да се грижиш за нея? Много благодаря. Аз смятам, въпреки промените в живота, една жена винаги трябва да открадва време за себе си. И поддръжката на косата е едно от основните неща в нашата визия, за което трябва да се погрижим. Разчитам изцяло на терапиите на Белмейн и Монти Бело и ги редувам. И така запазвам структурата и здравината на косата ми. Подготвила ли си нещо ново? Да очакваме ли от теб до края на тази година, до година? Ами най-новото, което ми предстои в близките дни е участието на Златна игла. За първи път тази година ще бъда лице на най-престижните модни награди на Балканите. За мен това е изключително вълнение. Друго, в личен план, вече, както се казва, свърших каквото свърших, две деца стига. А в професионален, вече знаете как е при моделите, всичко разбираме в последния момент. Абсолютно е така, надяваме се времената да са много добри и нямаме търпение да те видим в прекрасни тоалети на Златна игла. Много благодаря. И аз благодаря. Ева, здравей! Веднага след като те видях, че хапна една веган бомбона, дано и за мен да остане, нали, накрая. Не съм сигурна, ако така ще се бавиш. Ами, трябва все пак да разкажем за новите продукти. Та, освен за веган храната, вече е много модерна и в тренда и веган козметиката. Селена Ес и Монти Бело ни представят една такава нова боя. Ти склонна ли си да пробваш такъв тип продукти? И най-сетне, казвам първо, юху, здравейте и здрасти! Най-сетне, защото аз по принцип гледам много да не използвам изобщо никакви такива продукти. Аз съм супер био и супер веган, наистина, който ме следи и в социалните мрежи знае, че аз използвам хума, зехтин, ето такива продукти. И сега най-сетне има нещо, което е веган. И това ще е единственото, което ще изпробвам с такава голяма страст и нямам търпение вече. Пък и вече съм така, виждате, за боядисване. Така че на идеалното място в правилния момент съм. Сега, като приключим с интервюто, ще намерим един фризьор от Селена Ес, който да ти помогне. Да, да влизам. Да те почваме. Какво ново при теб, освен козметиката и по-здравословния начин на живот? Тук с моя таен композитор, който съм го довела, Алекс Кипрал, готвим много нови проекти, които са с чужди изпълнители. И без да издавам повече информация, но ще имаме така световна класа в българската музика. Много интересно звучи. Да. Разкажи още малко. Хвърли ли ни сега стравта и до там? Ами мога да кажа, че ми предстоите. Ще така ми прави. Няма да издавам повече, но ще кажа, че участвам и в много голям проект, който сега до няколко месеца ще излезе на екран. Така че изобщо пригответе се, Ева, да е навсякъде. Добре, стискам ти палци, дай да напараме бомбоните, защото няма да казваш. Айде. Около Джаро тази вечер се въртят всички хубави жени, но нашия фокус изцяло са новите продукти, които лансират от Селена Ес. Монти Бело вече имат нова веган боя. Ти успя ли да изпробваш? Все още не съм успяла, но със сигурност мисля съвсем скоро да се възползвам. Монти Бело е бранд и козметични продукти, които аз лично много харесвам. В банята си мога да открия, освен маската за коса, няколко техни шампуана, така че съм абсолютно сигурна в качеството. Така че да, може би скоро. Издай ни няколко така инфлуенсърски трика, да кажа, за това косата ти винаги да изглежда добре и по снимки и в ежедневието. Аз мога да потвърдя, че и на живо блясъка ти е страхотен. Еми, продуктите на Селена Ес и добър фризьор. Ако трябва да разчитам сама да си оправя косата, със сигурност просто ще ме видиш в вида на една разплетена кошница и така. Не съм особено кадърна. Но пък има хора за всичко, нали? Така? Има и продукти вече за всичко. Какво ново да очакваме и при теб? Ами, ще видим скоро. Зависи от пандемията и как се развиват от тук нататък тези неща. Стискаме палци и ти пожелаваме много успехи. Не да се насладиш на вечерта и на хубавото събитие. Благодаря и на теб. А сега ви оставям в поредната иновация на Монти Бело и в ръцете на нашия екип, на бранд менеджера на Монти Бело, Пламена. И ви пожелавам да се насладите на времето ни заедно. Благодаря ви. Здравейте от мен и днес всъщност Селена Ес и Монти Бело
сме готови за един скок в бъдещето. Скок в бъдещето в милениума на боите за коса. Но това е една иновация, която днес ще ви представим заедно с нашия творчески екип в лицето на Милен Илиев и Любомир Петров. Ще ви разкажем всъщност за Еклат. Това наистина е един скок в бъдещето, една революция и иновация. За тези от вас, които не познават бранда Монтибело, бих искала да кажа, че Монтибело е един изключително висококачествен професионален бранд, който повече от 50 години работи в сферата на професионалната козметика, както за кожа, така и за коса. Така че бранд, който създава изключително качествени продукти, но освен това бранд, който се замисля за въздействието върху планетата, който се стреми да произвежда екосъобразни продукти, стреми се да революционира своите производствени процеси, така че да предложи наистина грижа за планетата, грижа за косата и грижа за хората. Като, разбира се, използват екосъобразни опаковки, които вече са с до 100% рециклирана пластмаса, както казах, производствени процеси, които са изцяло с респект и грижа към околната среда. И другата цел на Монтибело като бранд, която Селена изподкрепя, е това да има една общност от професионалисти, които работят обединени за един по-екосъобразен и устойчив свят. И разбира се, всички вие, клиентите на услугите за красота, на продуктите за красота, които наистина да бъдат качествени, но да бъдат и с грижа за природата и за околната среда. И така всъщност, за да разберете каква е голямата иновация и скока в бъдещето от Монтибело, приветствам Милен Илиев и Любомир Петров, за да ви разкажат. Благодарим! Здравейте, приятели! Тъй като са в достатъчно тесен кръг, можем да си говорим поименно. Така, това, което в началото споменахме, че Еклат е с грижа за природата, но това е продукт, който наистина цели Монтибело да създаде една общност от стилисти, визиори, хора, които мислят за това техните клиенти, какви продукти използват, как те ще се отразят на тяхното здраве и не на последно място как те ще се отразят на околната среда. Защото не се замисляме върху това, като измием една боя, отиде в мивката, след това тя отиде в канализацията, по един или друг начин тя се връща отново на нашата трапеза. Целта на Монтибело е с производство на продукти като тези да бъдат 100% биоразградими и в крайна сметка да не се получава абсолютно никакво замърсяване на природата. Тъй като светът се променя, няма начин и боите за коса да не се променя. Това е слоганът, това е най-важното, което е посланието на Еклат и на Монтибело, че светът се променя, боята за коса се променя също. И сега ще обясним какво е по-интересното и по-различното, по-иновативното, защото тази система за отцветяване няма нищо общо с това, което е конвенционалното до момента, което се използва в салоните, това, което сме имали на разположение, изключително иновативен и различен нов продукт. Така, с какво е по-различен този продукт, най-общо казано? Основната разлика, боите за коса, тук първото основно различно нещо е тази киселинност, за която говорим. Какво означава тази киселинност, тъй като много от вас може би изобщо не знаят. Знаете естествено за продуктите за кожа, какво значение има киселинността. Но в случая тук говорим за една боя с киселинност 6 и 9. Това означава, че разликата с останалите продукти за оедисване на косата е, че те отварят косъма страшно много, за да може да бъдат вкарани пигментите вътре в самия косъм. Еклат, благодарение на тази киселинност, която достига 6 и 9, косъма изобщо не се отваря. Той се остава в неговата актуална, в неговата природна, киселинна среда. Изключително близка среда до нормалната, в която живее косата. По този начин косъма не се уврежда ни най-малко, остава абсолютно затворен, а блясъка, светлината, всъщност идват от
тази затвореност на косъма, от тази рефлексия на гладка повърхност, която имаме от не отваряния косъм, не премествания косъм в алкална среда. Другото основно нещо, което Монти Бело предлага да ти вкарва в преклад и общо взето то е за пръв път в индустрията. Това е революционната иновация. Да. Това е новия алкализатор, новия активатор, новата сила, която е вътре в самата боя. До момента има два вида активатори в боите на коса. Едните са амоняк, другото нещо, което съществува е моноетаноламин, което е фракция на амоняк. Казвайки без амонячна боя за коса, в много случаи се смята моноетаноламин. В случая Monty Bello използват изцяло нова съставка, която е изцяло в концепцията на това да се запазва... Трета коре. Да, много трето нещо, много 20. Да запази тази биоразградимост на боята, защото нито амоняка, нито моноетаноламина се разграждат в природата. Амоняка изфилясва във въздуха, той се изпарява, моноетаноламина остава в косъма. А тук Monty Bello, и както каза и химика на Monty Bello, основната цел е да постигнем до 99% биоразградими съставки. Защото, както Милен каза, важно е това, което отива във водата и тази, това запазване на тази земя, която само не е имаме, хубава лоша, това е положението, трябва да свикваме. Зависи и от грижата ни към околната среда. В случая аминометилпропанол. Това е новата съставка. Мога сега да застанем и да разбиваме химичната формула. Много интересно. Но това е важно, което трябва да може да следва на семинар. Е, че тук не съдържа амоняк, не се съдържа моноетаноламин, а е новата съставка аминометилпропанол. Аминометилпропанол. Освен това, тъй като успяваме и да боядисаме, косата имаме и една технология на възстановяване, тъй като самия еклат, в случая ние не говорим толкова за боя за коса, а то е, тъй като не отваря косама, то по-скоро е терапия с пигменти, която може да бъде използвана и за клиенти, които не искат да се боядисват, тъй като може да не се вкарват пигментите в нея. Изборът е изцяло на стилиста, който ще използва желанието, може да направи оцветяване, като едновременно с това прави терапия на косата. Може да направи само терапия. Благодарение на технологията, която е изгледнирана в Еклад, а тя се нарича Back Ponder, това е технология, която допълнително укрепва косата отвътре навън, изгражда наново всички увредени компоненти, които са в косата, по този начин спомага и по-добро закрепване и укрепване на пигментите вътре в косама и имаме перфектно оцветяване плюс изграждане и стабилизиране на качеството на косата. Така че, говорейки за еклад, говорейки за новия продукт на Monty Bello, ние казваме, че имаме оцветяваща, нова оцветяваща система, която е веган, която не вреди по никакъв начин на околната среда, която е биоразградима и същевременно е терапия плюс оцветяване на косата. Тук са зафанали много компоненти в едно, които фризьорите да могат да използват с лекота. А и самите клиенти да оцветят. И самите клиенти да оцветят. И добавения витамин С в боята спомага вече за невероятния блясък, който косите получават при изключително бързо и лесно поставяне на този продукт. У мен е търса, кажи, че ме няма. И да обобщим, като цяло е колата ревитализираща, демиперманентна, което означава, че не променя натуралния меланин, боя за коса с киселинно pH, не отваря косъма, обесена си с протеини и витамин С, боя за коса, която прави цвета бляскав, дълбок и изпълнен с живот. Не съм някакви, без моната нова. Да. Не изсветлява, не променя естествения. Тази боя направя така, че по никакъв начин да не променя естествения пигмент на косата. Тоест, ако той е тъмен, той си остава там. Ако е светъл, може леко да го потъмни. Зависимо от това, фризьорът си с точно цвята е избран. Може да бъде и на папагала? Папагала? Може да. След колко време ще изведем, ако бъде сме с еклад? След 15 до 25 измивания. Така, между 25 измивания, трайността на този продукт е завидно висока. Това е нещо, с което много малко брандове, много малко фирми могат да се похвалят.
дори ние фризьорите бихме казали, че в лек в наш ущърб, защото представете си 25 измивания, това означава, че ще видят клиента след 3 месеца, нали, ще фалира, може би, но друг се разбира се. Това говори за един дълготраен и много добре композиран продукт. Поправя обрежданията на самата коса с тейп-онова система, подобрява състоянието на косата, запечатва потикова, поддържа брасъка. Здравейте, тук това... има маса, не, не е много маса, за да можем да я нападнеме с храната. Аромата на еклат, между другото, е нещо страхотно. Еклат мирише на лято, мирише на мохито, мирише на лимон. Знаете, че всъщност миризмата е нещо, което хората помнят най-дълго, повече от цвета и формата. Тук Монти Бело са направили много в тази насока. Няма до неприятното усещане от амоняка или от моноетанол амина. Чист цитрус. Цитрус, лайм, изключително приятно. Цялата концепция на еклат е да се създаде едно спа усещане за косата. Хем косата да бъде отцветена трайно, хем престоя по време, което между другото е 20 минути необходим максимум, което означава, че имаме много бърза услуга, много бърза трансформация в отцветяване и едновременно в терапия. И всичкото това нещо Монти Бело се стремят да направят спа усещането с тази допълнителна ароматерапия, която създава този. До 90% на здравни съставки, какво означава? Да, другото, която е течна. Okay. Да, гел. Гел текстура, течна. Защо не са 100% натуралните съставки? Е най-често задаваният въпрос, който може да бъде отправен към нас. Защото пигментите няма как да бъдат натурални. Факт. Така, какво означава веган боя за коса? Означава, че в използването и в смисъл в създаването и няма абсолютно никакви продукти и субпродукти от животински происход. Доста често в някои бои за коса се слага досък, което е субпродукт животински, за да се заклади. Така, тук няма и не е тестено върху животни. Естествено. До 99% биоразградими съставки, постижение, което успяваме да постигнем с използването на гламилене, аминометилпропанола. Точно така. Еко упаковка, която съдържа 100% рециклирана пластмаса, изчистена боя за коса, без амоняк, без вея, произведена в шумото с възобновяеми енергийни източници. Това сега е изключително зелена, изключително екологично насочен продукт, който е в ръцете на всеки инфузиор може да бъде. Компактна палитра от 30 нюанса, които могат да се смесват помежду си. Течна формула, за сега, за сега има 30 цвята, което означава, че в бъдеще очакваме да го развият и предполагам, че ще има и повече, но 30 цвята са абсолютният санитарен минимум, което е необходимо за ежедневната употреба в един фризьорски салон се използват не повече от 30 цвята. Така че това са цветовете, които са напълно достатъчни да покрият изискванията на повечето клиенти. Клиран е продукта, който може да бъде използван заедно с активатора и да се използва самия еклат като терапия за косата, без изобщо да добавя пигменти към процедурата. А може да бъде използван и за създаване на пастелни нюанси в тези 30 нюанси, които имаме. Самата боя се разрежда и с него и добавя пастелни нюанси към става цветовете пастелни, а може да се ползва без пигменти, т.е. в чистия му вариант за чисто терапевтичните работи на